Как се през уикенда, приятели? Почувате ли си стабилно? Защото понеделник наближава. В това видео ще разгледаме най-честите причини за съкращение на персонала. На първо място, икономически кризи. Когато компаниите изпитат финансови затруднения, те най-често прибягват към съкращение на персонала. На второ място, понижена продуктивност. Ако продуктивността на компанията намалее драстично, може да се наложат съкращения, за да се оптимизират ресурсите. Това се случи по време на COVID-19, много добре си спомняте. Тогава много голяма част от компаниите бяха с намалена продуктивност и решението тогава е било да съкратят част от персонала или да намалят работното време. На трето място, вътрешнофирмени проблеми. Конфликти или неефективност в управлението също могат да доведат до съкращение. На четвърто място, технологични промени. С навлизането на новите технологии се наблюдават замяна на някои работни места с някои нови машини или с роботи с изкуствен интелект. Резултат от това, че някои позиции са излишни от човека. На пето място, сливане и придобиване. При сливане на компании или дублиране често се съкращават едни и същи позиции или едни и същи професии. А какво ще кажете да създадете втори източник на доходи? Докато вие се работите на сегашната си работа, вие може да работите през свободното време по няколко часа на ден, за да печелите допълнителни доходи. Когато искате, с когото си искате, може да работите, колкото се искате. Компанията също така дава възможност и на хора, които са в майчинство, хора, които са дори пенсионери, да могат да работят през свободното време. Не губи повече време, ами попълни формата, която е под видеото и кандидатствай, за да се свържеш с мен. Аз бях Иван Бенчев, сега ви желая прекрасен уикенд!